Ето ни отново с рубриката Речено сторено в Люлин. Добро утро от двора на 40-то средно училище в Люлин 9-ти микрорайон. Аз съм кмета Милко Младенов, а до мен е госпожа Татяна Георгиева, председател на спортната комисия към Столичен общински съвет. Днес искаме да ви покажем новоизграденото буквално преди няколко дни спортно игрище, спортна площадка с игрище за волейбол, игрище за футбол, което спечелихме по проект към Министерството на образованието и науката и което ще даде възможност на 1000 деца на 40-то училище да играят в любимата си игра в часовете си по физическо възпитание или извън тези часове. През последните години направихме 8 спортни комбинирани площадки, като тази е втората, която изграждаме или реновираме за тази година. Едновременно с това изградихме 11 стрит фитнес площадки, с което подобрихме значително условията за спорт на открито, така щото люлинчани да могат масово да спортуват, което е пък изключително полезно за тяхното здраве и тяхно самочувствие. И все пак, госпожо Георгиева, какво може да очаква район Люлин като инвестиции още, най-големия район на София, от Столична община и от Постоянната комисия по за децата, младежта и спорта? Поздравление от мен, господин Младенов, за това, че работите активно да развиваме масовия спорт в район Люлин и спорта да бъде близо до хората, което е наша основна цел на съветниците и на кмета на София от групата на ГЕРБ СДС. Площадката е невероятна. Това, което може да очаквате и люлинчани да бъдат зарадвани, е, че за София имаме 6 готови типови проекта за многофункционални спортни зали в дворове на училища, две от които са в Люлин, 79-то училище и 56-то. Заложихме пари в бюджета и спокойно след няколко дни можем да направим първа копка на първата многофункционална спортна зала в дворно училище в София, която ще бъде в 56-то училище. Така че поздравления, защото и люлинчани заслужават. И това, което искам да дам, може би един съвет на псевдоспасителите, защото са много добри в компютърните графики и понеже се упражняват на район Люлин, не е важно какво виждаме в интернет, важно какво виждаме тук на терен, какво може да се използва реално, да се пипне и хората да го използват. Затова, уважаеми спасители, направете една графика компютърна за район Овча купел, защото там вашият кмет за 4 години направи 0 спортни обекта. Така че поне жителите на Овча купел да могат да видят какво означава и да се радват, ако не на живо, поне на компютърна графика. А на вас, господин Младенов, още наше поздравление за това, че в тежка година като тази, без прият бюджет, поради липса на държавен такъв, вие се опитахте по всички фронтове да докарате средства в район Люлин. От Столичен приватизационен фонд, от Министерство на образованието, от продажба на жилища, от всичко, което можехте, вкарахте средствата в Люлин за изграждане на спортна инфраструктура. Поздравления за което! И аз благодаря, госпожо Георгиева, за добрата новина, за новото финансиране, което ще получи Люлин за спортна зала в 56-то училище. Надявам се в най-скоро време и дано това да е първата зала мултифункционална в София. До скоро, бъдете здрави!